Някой всъщност те чака от другата страна. Твоите обещания, от другата страна на всичко, което ти си искал да постигнеш. И вече е крайно време да започнеш да вървиш към това, което знаеш, че трябва да тръгнеш. Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в Lifestyle, където ще си говорим за живота. И за всички, които не са се абонирали, сега е момента да се абонирате, сега е момента да коментирате и да споделяте с приятели, защото ви очаква много вълнуващо съдържание. Аз лично се вълнувам за това съдържание. Днес ще си говорим за това, че някой всъщност те чака от другата страна. Твоите обещания, от другата страна на всичко, което ти си искал да постигнеш. И вече е крайно време да започнеш да вървиш към това, което знаеш, че трябва да тръгнеш. И знам, че много от вас имат таланти, имат неща, в които са супер добри, но просто ги отлагат. Или са пробвали един път и просто казват: поне пробвах, но то не става. Но много често съм забелязала, че думите поне пробвах в себе си носят себеизвинение и някакси себеуспокоение. Но всъщност това, което много често се случва, е, че тези хора са пробвали по един начин, един път, по един вариант и просто не е станало и съответно се отказват. Но истината е, че можеш да кажеш, че си пробвал едва когато си вложил цялата си сила и цялата си енергия в това нещата да се случват. Истината е, че само когато се вложиш изцяло в процеса, нещата могат да се получат. И нещо друго, което си мислех, беше за това, че докато вървите по пътя към случването на нещата, е много важно да не забравяте себе си, да не забравяте хората, които са с вас. И също така да не игнорирате потребността си от това да се забавлявате, от това да бъдете вдъхновени. И днес точно си мислех за това, че колко е добре да намерим неща в живота ни всекидневно, които ни носят наслада, които ни носят радост и които ни забавляват. Това не означава, че ти прекарваш целия си ден в тези неща, но ги имаш като пунктове, на които спираш да се подчинеш. Пунктове, на които се зареждаш. И е много важно. Аз имам такива и между другото не са вау, но на мен лично ми помагат. Примерно, имам едно специфично място, откъдето си вземам кафе. Истината е, че истински се наслаждавам на това кафе, докато го пия. И просто правя нещо малко за себе си, но просто ме рестартира. То е пункт да се погрижа за себе си и просто да продължа с другите цели в деня си. И е много важно, докато вървите към целите си, да ги имате тези точки, в които просто спирате, тези спирки, в които просто спирате и си почивате, рестартирате, зареждате се, за да можете да продължите към постигането на целите си. И нещо друго, което между другото много често хора ме питат, е дали аз вярвам в съдбата или в свободния избор. И истината е, че вярвам и в двете. Вярвам, че има неща, които ще ви се случат така или иначе. Но знам, че 90% от живота ви е избори. И това да кажете, че живота е просто, той се предначертан, е просто едно бягане от отговорност. И истината е, че вие може да направите супер много. И точно сега, в този момент, може да вземете решения за живота си, които да ви отведат от другата страна, там където някой ви чака. Защото в момента, който тръгнете към това да сбъдвате мечтите си, да бъдете автентичен със себе си, да полагате грижа за себе си, за околните и тая истинска връзка с вас самите, когато измените този път, всъщност някой ви чака от отвъдната страна на вашите обещания. Някой ви чака в отвъдната страна на всичко, което казвате, че ще направите, но не го правите. Някой ви чака там, където вече сте свързан със себе си. Там, където сте истинския аз. И е време да тръгнете по този път. Нещо, което този път направих, е, че си водя записки, за да не пропусна нищо, което имам да ви кажа. И нещо, за което също така си мислих, е win-win ситуациите. Защото много често, между другото, хора ме питат за черна психология. Звучи
Какво е черна психология? Черна психология е да знам как вашия мозък действа и да го използвам за себе си и да ви прецакам, да ви взема парите или нещо. Просто мозъка ми не функционира в тази чистота. Простете ми. Но дали има черна психология? Да, има. Когато знаеш как функционира мозъка на хората, тяхната ментална система, да, определено можеш да го използваш за собствени цели. Но защо аз не вярвам в това? Аз вярвам в win-win ситуациите. Ситуациите, в които единия печели и другия печели. И вярвам, че тогава, когато тръгнете към сбъдването на вашите мечти и ще разпознаете дали това е автентичното ви аз, ако сте в позиция на win-win. Ако сте в позиция, където вие печелите, но и друг се ползва от вашия талант, вашият дар, вашата способност, т.е. някой получава нещо от това, че вие имате нещо повече от другите в дадена област. Нещо още, което си мисля, и това е между другото едно оправдание при много жени, не знам, просто защото съм го чувала предимно от жени, просто в момента знам, че трябва да направя това, знам, че трябва да реализирам тази цел, обаче просто не го усещам. Истината е, че ти можеш да вземеш решение днес и да го усетиш по пътя. Няма нужда всяко нещо, което правиш в живота ти, да го усещаш. Защото можеш да загубиш супер много години в това просто да не правиш нищо, чакайки да усетиш правилните неща. Но ако просто без да усещаш, решиш да тренираш? Какво просто ако без да усещаш, работиш по-усърдно? Какво ако без да усещаш, направиш този бизнес? Аз ви казвам, по пътя ще го усетите. По пътя ще разберете дали е вашето или не е вашето. Но тогава наистина ще сте пробвали. А няма да чакате някакво имаджинерно състояние или някакъв гръм, който да ви удари, за да сбъднете мечтите си. Нещо друго, понеже днеска просто си споделям с вас някакви нахвърлени въпроси, може би. И съм забелязала, че една от задвижващите сили на това някой да се размърда задника, обикновено е да стигне дъното. Когато стигнеш дъното и просто има един импулс да тръгнеш нагоре, защото просто си казваш, аз повече така не мога да живея и просто трябва нещо да променя. Но моето предизвикателство към вас днес не чакай дъното. Започни от днес. Може да вземеш решение и без дъното. И не е нужно във всяка област да стигаш дъното, за да направиш нужните промени. И когато се научиш да живееш по правилния начин и когато поставиш живота си в ред, дори да дойдат трудности в живота ти, дори да дойдат тези моменти на съдба, където нещо лошо ти се случва, защото съдбата не е само нещо добро, когато дойдат тези трудни моменти, в които наистина ти е трудно да продължиш начина, стила на живот, който си изградил, преди да ти е станало трудно, ще ти помогне изключително много да не затъваш. Така че започнете още от днес. Не е нужно да усещате, не е нужно да пробвате един път и да кажете, че не е успешно. Пробвайте да вложите цялата си сила и цялата си енергия в нещата, които вярвате, нещата, които искате и нещата, които подсъзнателно знаете, че са ви силни. Така че, скъпи приятели, включих се накратко, но нямам търпение да продължим с интересни теми. Може да задавате въпроси в коментарите или да пишете на лично съобщение. Ние тук ще обсъдим всеки един въпрос. Казвам ние, очевидно съм само аз, но зад камерата има и други хора. Така че с голяма радост ще ви бъдем полезни. До скоро, приятели!